Изразът «Обединено царство на Давид и Соломон» не е библейски. Той е от края на 19 век, а през 20 век се появили и други определения – Обединен Израел, на Уилям Олбрайт и Давидова монархия. Терминът «Обединено царство», приложен към Давид и Соломон, е подвеждащ за съвременния човек. Днешната ни представа за царство и държава, оформена в предишните няколко века, включва територия с определени граници, в която столицата упражнява безспорна административна власт навсякъде. В древния Близък изток, включително Ханаан, не е било така. Дори могъщи империи като новоасирийската и халдейската не са били държави в съвременния смисъл. Те не са имали тотална власт над всички контролирани от тях земи, а са поддържали регионални административни центрове с военни гарнизони, в които губернатор, назначен от царя, събирал данъците и поддържал реда в района. Освен територия, едно царство предполага и законна централна власт. Първоначалната легитимност на Саул и Давид според Библията им била дадена от пророк Самуел, духовен водач на израелтяните, чрез ритуално помазване с благовония. Тъй като още нямало държава, всеки от двамата се укрепил в определен град, първо Саул в Гибеон, после Давид в Циклаг, и контролирал съседните области, точно както по времето на съдиите. Двамата създали формации, които били, по думите на Израел Финкелщайн, по-големи от градове държави и по-малки от развити държави. Според Библията Давид отначало служил при Саул, но бил заплашен от него, и затова отишъл като наемник при филистимския владетел Ахиш в град Гат, който му дал град Циклаг за щаб-квартира. Давид предвождал въоръжен отряд разбойници, извършвал набези срещу пустинните номади Амалек, Гешури и Гизри, които обитавали северен Негев, и вероятно давал част от плячката на Ахиш. Израел Финкелщейн пише: материалът за Давид и Соломон в книгите Самуел и Царе трябва да се разглежда стратиграфски, слой по слой, на базата на археологията и древните близкоизточни текстове, които да осигурят доказателства. Първият слой е описание на живота на Давид като човек извън закона. То отговаря на реалността на банда Апиру, действаща по периферията на населените земи, реалност, която изчезнала с растежа на царство Юдея в 9 век. Затова изглежда, че описанието съдържа достоверна ранна история. Поведението на Давид било типично за бандите Хабиро, наричани Апиро в писмата от Амаранския архив. Много изследователи отъждествяват Апиро с древните израелтяни. Аз съм на друго, по-балансирано мнение. Отрядите Апиро са включвали бойци от много племена аморити, хети, хорити и други, включително израелтяни. Тези въоръжени банди били постоянна част от пейзажа на древния Близък изток през второто хилядолетие преди новата ера, особено в късната бронзова ера. Така наречените съдии и произходът на народа на Израел са тясно свързани с дейността на Хабиро. 9 глава на книгата Съдии например описва сблъсък между две такива израелтянски банди. Авимелех и всички, които бяха с него, станаха през нощта и устроиха засади срещу Шехем, Сихем, с 4 отряда, и Гаал излезе пред мъжете на Шехем и се би с Авимелех. Авимелех го гони, и Гаал бягаше от него. И мнозина паднаха до градските врати. Давид просто спазил родовата традиция. Книгата Самуел описва как той се разправил безмилостно с номадите Амалек, които нападнали Циклаг и отвлекли двете му жени. Давид ги атакува от вечерта до вечерта на следващия ден, и никой не се спаси, освен 400 млади мъже, които яздеха камили и избягаха. И Давид взе всичките им стада овце и добитък, за които казаха: това е плячката на Давид. Според Библията Давид завоювал Йерусалим и преместил там щаба си. Археолозите са открили в Йерусалим само няколко обекти и артефакти, датирани със сигурност към 10 век преди новата ера, времето на Давид и Соломон. Това дава основание на скептици като професор Израел Финкелщайн да твърдят, че по онова време градът представлявал малко и незначително селище, а не укрепена столица на Обединено царство, както казва Библията. С
цялото дължимо уважение към професор Финкелщайн, смятам позицията му за твърде крайна. Преди 3000 години Иерусалим не е бил невзрачно селце. В 2005 година археоложката Ейлат Емазар от управлението за израелски древности проведе разкопки в Давидовия град и Офел, между Давидовия град и Храмовия хълм. Тя разкри масивна подпорна стена западно от извора Гихон и над нея останки от внушителна каменна сграда от 10 век преди новата ера. Тази датировка, разбира се оспорва от библейските минималисти. Според доктор Емазар обаче това е бил дворецът на цар Давид. В района Офел тя откри основите на масивна градска порта от същата епоха. Тези строежи свидетелстват, че по онова време градът е започнал да се превръща във важен център на младата израелтянска държава. До 90-те години на 20 век самото съществуване на Давид се оспорваше и той беше смятан за митологична фигура. През 1993 година екипът на археолога Авраам Биран откри в Тел Дан в Северен Израел древна стела с надпис на древноарамейски език. На редове 8 и 9 текстът гласи: Аз убих Ахазияху, сина на Йорам, цар от дома на Давид. Стелата е от 9 век преди новата ера. Авторът не се споменава. Вероятно той е Хазаел, царят на Арам, или синът му Бен-Хадад, за които втора книга на царете разказва, че са воювали с Израел. Още една стела, надписана с финикийски скрипт, от 9 век преди новата ера, известна като Емоавският камък или стела на Меша, споменава дома на Давид. В нея Меша, царят на Емоав, се хвали, че отвоювал територии от Израел и Юда. Едва не е изненада, че библейските минималисти измислят всевъзможни хипотези, според които тези надписи не говорят за династията на Давид, а за нещо друго. Че Давид от надписите не бил библейският, и така нататък. Но изразът Бейт Давид, т.е. домът на Давид, може да означава само и единствено царска династия с родоначалник Давид. И ако той не е цар Давид от Библията, кой ще да е бил? Библейският Давид е историческа личност, но имало ли е обединено царство, за което пишат книгите Царе и Хроники? Двете книги са били написани от различни автори през 6-5 век преди новата ера. И двете са разкрасени летописи на славното героично минало на еврейския народ. И в двете има преувеличения. Например, цар Соломон имал 700 жени и 300 наложници, той превъзхождал всички земни царе по богатство и мъдрост, и така нататък. Но тези преувеличения не означават, че книгите Царе и Хроники са митология, нито че Обединеното еврейско царство е литературна измислица. От една страна Давид, до вчерашният Хабиро, едва ли е разполагал с достатъчно човешки, финансов и икономически ресурс, за да установи пълен контрол над цялата територия, населявана от израелтяни, от залива Акаба до Дан, на границата с Арам, със съответната администрация и военни части, или да реализира мащабни строителни проекти. Йосиф Гарфинкъл смята, че Давид се е подвизавал само в Юдея. Той пише: За сега не са открити укрепени градски центрове на територията на Северното царство Израел от ранния 10 век. Затова аз избягвам да употребявам израза Обединено царство. Първа книга Царе 9 глава разказва за големите строежи в средата и втората половина на 10 век. Това е причината за трудовата повинност, която цар Соломон наложи, за да построи Господния храм, своя дом, Мило, стената на Иерусалим, Хацор, Мегидо и Гезер. Археологията доказа верността на този стих. От 1957 до 1970 година израелският археолог Игал Ядин провел разкопки на Хацор, Мегидо и Гезер. Той открил останки от масивни градски врати и стени, които датирал към средата на 10 век преди новата ера. След известен период на оспорване на тази датировка, тя беше потвърдена в последните 10 години. Изследователката Кайтлин Сателмайер обобщава резултатите от работата на Игал Ядин. Когато разкопавал всяко място, Ядин забелязал колко си приличат те по замисъл, конструкция, размери и оформление.
И в трите града имало казематна, т.е. двойна, стена, която е специфична за израелската архитектура в 10 век преди новата ера. Всички градски порти имали по 6 камери, 3 от едната страна и 3 от другата. През 2009 година при разкопките в Офел доктор Емазар откри фундамента на огромна каменна градска порта. Архитектът Лин Ритмайер направи чертеж на откритието и го сравни с вратите, открити от Игъл Ядин в Хацор, Мегидо и Гезер. Удивителното сходство на четирите врати по време, конструкция и размери показват, че в случая с строежите на цар Соломон Библията е исторически коректна. А за да започне такива строежи, Соломон очевидно е бил цар на силна държава, а не племенен главатар. И така, обединено царство е имало, макар че то просъществувало само около половин век. Събитията се развили така. Давид напуснал службата си при филистимците и се преместил в Хеврон. След като Саул загинал на бойното поле, Давид бил избран за водач на племето Юда. След няколко години кървави междуособни борби той успял да обедини всички израелтянски племена, и те поискали от него да стане цар на цял Израел. С времето Давид се превърнал от разбойнически главатар в умен държавник. Въоръженият му отряд прераснал в армия и той успешно защитил от външни врагове териториите, населени с израелтяни, на юг от пустинните номади и едомците, на запад, от филистимците, на север, от арамеите, на изток, от Амон и Емоав. Давид завоювал аморитския Иерусалим и преместил столицата си там. Установил важен и ползотворен стратегически съюз с финикийците, които били технологично понапреднали от израелтяните и развивали активна търговия в цялото Средиземноморие. Давид отлично разбирал обединителната сила на религията и планирал да построи централен храм в Иерусалим. Той събрал материалите, но оставил строежа за наследника си Соломон. Накратко, Давид обединил израелтяните и основал царството, а синът му Соломон го доизградил.